Добре дошли в новия сериал, което се казва Гущера и охлювчетата. Част 1. Ето го и гущера, как да го виждате вътре. Чакайте. Сега ще ви го взема и ще ви го покажа. Отблизко. Знаете ли защо му откъсната опашката? Защото някаква котка го ухапа. Ухапа. И да, и по главата Малко нещо... му кърви. Да, ама айде. Да, но ще живее. Да, но ще живее, защото, нали знаете, на гущера опашката се завръща. Я. Дай ми го, дай. Дай, снимай. И казвай, гущерът още не сме му измислили име, днеска го намерихме. Ако е мъжки, Не Фичо. се... Ако е женски, Лейла. Уй, Знаете ли Като защо знаете- се казва гущерчето и охлювчетата? защото вътре има и охлюви. Защото вътре има и един голям охлюв и един малък охлюв. Да. Както виждате на кадъра, това е един доста голям охлюв. Да, знаеме, че имам едни доста големи, колкото една шепа. Да. Но Но ние пусна намерихме гущера. такъв. И даже вътре, ето го и другия охлюв и да, и вътре в гущера. Нали го виждаш къде? Ето. И това е за днеска, хора, епизода. Чакай. Това е и дърви днеска. Хора, това е Мони. Канала му се казва Момчето, а това съм аз. Нямам канал, работя с Мони, но в повечето клипове не сме заедно. Ако искате, напишете Малка мишка част 1 до част 10 или 11. Забравихме. Там има една много сладка изненадка. Да. И за днеска, хора, до нови срещи, до другия епизод.